Току-що свърши нашето събитие, предназначено за нашите клиенти на счетоводен софтуер ОСА 2.0 версия, който е в помощ на счетоводителите, който сме пригодили и за плавно преминаване към работа от лева в евро. Много проблеми има, които на този етап трябва да минат през счетоводството на какъвто и да е бизнес, защото до 31 декември, съгласно закона за еврото, с всичките негови промени, задачата е от 1 януари 2026 година да се изпълнят определен брой стъпки, които от една страна са свързани с акцент към бизнеса, какво точно трябва да свърши, и от друга гледна точка, как това, което на практика ще се получи, ще се отрази и в счетоводството на съответната фирма. Аз съм Султана Българенска, регистриран одитор съм, 32 години имам стаж като регистриран одитор, методолог съм на този счетоводен софтуер. Изключително съм щастлива, защото всички останаха удовлетворени, получиха отговор на всички въпроси, които както организационни, така и счетоводни, които трябва да направят в този период преходен до края на годината. Така че много такива наболели въпроси, които и бизнесът трябва да знае, и съответно и счетоводителите, които го обслужват, за да може заедно, тъй като те не са един срещу друг, а заедно работят, и винаги е било така. И ако ние се опитаме да изпълним правилно стъпките, няма да ни пречи да прекрачим новата 2026 година в оценки в евро вместо в левове.